Здравейте, приятели! В този клип няма да правя нищо като DIY, NSS проекти или такива неща. Този клип ще е на тема нещо като съобщение, в който ще ви съобща, че вече няма да качвам клипове толкова много. Аз ще качвам само в неделя, събота. Мисля, че ще качвам само в неделя. И това исках главно да ви кажа в този клип. Също така исках да ви кажа, че мисля да правя още един клип въпроси и отговори. И за това ще ви помоля да задавате въпросите си отдолу. Също така ще ви информирам във всеки клип, който качвам, че ще ви напомням за този клип въпроси и отговори да коментирате и ще ви помоля да ми давате идеи за клипове, защото вече не знам какви клипове да качвам. И да, сигурно ще се зачудите защо няма да качвам пак повече по няколко клипа в седмица, само в един в неделя. Това е защото вече нямам време, имаме повече домашни, втория срок, вече ще е втория срок и имам доста домашни, всъщност не мога да смогна тестове и затова главно ще качвам само в неделя. И да, моля ви, давайте ми идеи долу за клипове и да коментирате за клипът въпроси и отговори. И да, няма какво друго да ви кажа. Също така да се абонирате за мен, да харесвате клиповете ми. И да, това е. И чао от мен. И също така очаквайте тази неделя да има клип, който ще е на тема. Всъщност не знам каква ще е темата. Ако ми коментирате долу ми дадете идеи, може да е някой от тези идеи. Чао! И се абонирайте, харесайте и този клип.